Полицията в Русе разследва пожар в автомобил. Инцидентът е станал тази сутрин около 4 часа на паркинга до блок Жерев в квартал Здравец Исток. На място са били изпратени екипи на пожарната, които са установили, че пламъците са засегнали 4 автомобила – Opel Corsa, Mercedes и 2 Volkswagen. По предварителна информация, причината е техническа неизправност в една от колите, която се е запалила, а заради силния вятър огънят се е прехвърлял и върху останалите. На паркинга е имало и други превозни средства. Намесата на огнеборците е спасила 2 коли, паркирани в съседство. Местопроизшествието е посетено от дежурна оперативна група от 2 РПУ. Причините се изясняват, но за сега няма данни за умишлена намеса.